сигурно сте познали, уважаеми зрители, в това ловешко хоро, солиста, изпълнител Илиян Михов. Знаете го като Илиян Михов Баровеца. Днес ще избирате една от неговите 5 песни, които ще ви представим. Добре дошъл на Илиян Михов. Благодаря. Много ми е приятно да гостувам. Защо започнахме с ловешко хоро? Няколко са причините. От Ловеч тръгва Илиян Михов и тръгва с класическата музика. Да. Но може би ти ще разкажеш повече на зрителите. Ами аз не мога да кажа дали точно с класическата тръгнах, защото преди да започна да свиря кларинет, да изучавам... Не, аз бях в един танцов състав и докато се прообличаха моите съученици, аз пеех песни на сцената. Така че съм започнал, може би по-точно е да казвам, че съм започнал с народно пеене, което всъщност, ако при кларинета съм имал учител, който да ме е насочил в пеенето, сам съм се насочил и сам съм си изградил стила. И все пак, твоите кумири в народната песен? Ох, много обичах Недялка Керанова. И въобще всички, които могат да пеят. И сега ми харесват много, но тя така ми е станала в съзнанието. Много трайно. Днес ще представим авторски песни на Илиян Михов. Сега започваме с Пръстен за обич. А може би ти ще ни кажеш после какво значи авторство? Ами да. На базата на народната музика. Разбира се. Пръстен за обич. На телефон 19 19 29 с вътрешен 123 гласувайте за песен на седмицата за предаването 1 от 5 фолк, следвайки инструкциите на оператора. Изпратете SMS на 19 28 със съдържание SKMF и цифри от 1 до 5, за да изберете вашата песен на седмицата за предаването 1 от 5 фолк. Илиян Михов. За песента Пръстен за обич натиснете 1. Ти си мое щастие и мъка. Дар те дарявам, пръстен за розя. Не нагалена, след да не прежалена.
Казват, че най-трудното е авторската музика да заприлича на народната, но това постига Илиян Михов. За тебе трудно ли е? Може би не, може би извира от сърцето. Да, освен че тръгва от сърцето, плюс това тя е едно предизвикателство. Било предизвикателство от към текст, от към музика, аранжимент и всичко това, което човек го постигне и чуе крайния вариант, тогава е много облегчен един творец. Аз много обичам да експериментирам и да така да си измислям. В началото всичко тръгва с някаква идея. Тя се развива и така да си измислям мелодийки, които да галят душата. По принцип, моите песни, било като музика и като текст най-вече, искам да са насочени към сърцата и към чувствата на хората, за да може да останат в тях. И към веселите чувства предимно. Разбира се, да. Ще чуем Празник в Пирина. Празник в Пирина е една много празнична песен. Тя наистина много образно предава един празник. А твоята музика не спира да весели хората и вероятно за това такава я и твориш. Затова ми доставя удоволствие, затова и не се отказвам. Празник Пирина на Илиян Михов. За песента Празник Пирина натиснете 2. Слънце грее, птици пеят, кренала е Пирина. Хей, като момина градина. Пирин планина. Празник е Пирин планина. Вашата любима песен от песните на Илиян Михов може да бъде песен на седмицата. Уважаеми зрители, само я изберете
Илиян Михов ни представя днес авторските си песни. Говорим за това авторство на базата на фолклора. Може би трябва да се върнем малко към историята, защото едно такова авторство изисква определено много стабилна, професионална подготовка. Права ли съм? Да, така е, и трябва да имаш и познания, все пак да не взаимстваш от някоя песен. Не е въпросът да хванеш една песен да я преработиш, а просто да се опазиш да е нещо наистина ново, след като искаш да кажеш, че е нова песен. Но трябва да имаш достатъчен багаж, достатъчно съдържание от мелодии и ритми, автентични. Трябва, да. Трябва, освен това, трябва да спазваш и стилистиката. Не може една македонска песен да е в тракийски стил или странджански стил. Каквито скоро така напоследък се забелязват, между другото, особено в пеенето, но аз така съм се разграничил. За Огънят на любовта, какво ще ни кажеш? Огънят на любовта, аз много я харесвам тази песен, защото има много хубаво послание. Съвсем наскоро бях на концерт в Скопие и те казаха какво ще изпее българина. Аз казвам, ще изпълня една песен, която има хубаво послание за това, че ако трябва да има, то самия текст така написах, ако трябва да има огън, нека да бъде огън от любов, а не огън от война. И така много добре я възприеха, те запяха и с мен, защото тя пък е и близка до техната интонация и беше много хубав момент. Огънят на любовта, така както го разбира Илиян Михов. За песента Огънят на любовта, натиснете 3. Ще бъде по-красив.
Илиян Михов познавате, уважаеми зрители, и като баровеца. Не само от онази популярна песен, но аз мисля, че ти си оставаш баровец по душа, ако можем така душа, да кажем. По душа, да. И сигурно за това все повече са песните ти за веселие в творчеството. Ами да, аз мисля, че музиката трябва да има и радост и тъга. Значи тази, когато я насочваш към нещо весело, към нещо хубаво, трябва да постигнеш своята цел, иначе си губи ефекта. Песента «Хей, девойче», която сега ще предложим, ти донесе една първа награда. Да, аз с нея спечелих първо място на Пирин Фолк. Бях много щастлив, защото това беше едно признание за целия труд. Много хубаво я аранжирах. Това направи впечатление на музикантите, които бяха в комисията. А да не говорим, че аз съм инструменталист и така и държа изпълнителите, които свирят вътре в самото изпълнение, да са много качествени. Много добре се получи. Нека да я чуем. Хей, девойче и Илиян Мит. За песента «Хей, девойче» натиснете 4. Хей, девойче, черно око, не дей да се кланиш, че си имаш бяло лице и не си го даваш. Не пази го, хей, девойче, дай да му се радва. Не пази го, хей, девойче, времето мина. Засрами се, не дей да се хваниш, че си имаш тънка снага и не си я даваш. Не пази я, хей, девойче, дай да и се радва. Не пази я, хей, девойче, времето мина.
Илиян Михов ще ни покани и на хоро сега с Сватбарската китка. Защото като че ли не спират тези твои хороводни мелодии. Много хубава идея. Значи аз реших, че ще направя една китка, в която освен да се представя като певец, там съм инструменталист. Измислих хора и то точно в шопски стил. Навързах ги хубаво с хубави преходи, с хубави сола. Оттам вкарах и две песни и си казах, когато завърши всичко, си казах, ето това исках да направя, да си пусне един човек тази музика и поне 13-14 минути да се весели. Наистина много празнично прозвуча това сватбарско хоро и аз се радвам, че така се получи. Така ще поканим и зрителите да изберат една от твоите пет песни, но кажи нещо преди това за твоя семейен живот. Баровец, но все пак непрекъснато в този дух на веселие. Значи, трудно ли е? Лесно ли е? Много спекулации имаше, че аз съм се разглеждал, че такива истории в жълтите вестници. За това да. Разкажи на зрителите да знаят. И аз ти благодаря, че ми даваш шанс. Значи, никога не съм се развеждал. Първо имам чудесно семейство. Дъщеря ми вече е голяма. Тя е студентка в Кембридж. Не се занимава с музика. Тя учи международно бизнес право. А сина ми сега ще бъде абитуриент. Той е отличник в Търговско-банковата гимназия. И са тръгнали по различен път. Сега, мога да се похваля, че сина ми е страшно музикален. Той е невероятен диджей. Много го бива. Така, има моменти, когато идва с мен по концерти и аз, виждайки публиката, искам да променя песента, която съм сложил следващата. И се обръщам към него и той ми каза, изпей тази песен. Точно тази, която аз искам да изпея всъщност. И той има този верен усет и ми е като един вид, като човек, който ме коригира вкъщи, като се запише нещо, аз го извикам да чуя и той ми каза мнение, което е много точно. Да успокоим зрителите, че вие сте една баровска фамилия. С разбиране те приемат, сигурно. Аз съм баровец, когато съм на сцената и когато запея. Винаги се чувствам баровец, защото най-хубаво се чувствам тогава. Иначе в живота съм си нормален човек, както всички. Не съм от най-богатите. Говорим за баровец по душа тук. По душа, да. По душа винаги съм баровец. Винаги мога да направя жест за колега, за човек, за който идея бих направил. Ако мога да му помогна с нещо, би го направил без да се замисля. За сега с песен. Да. Сватбарска китка на Илиян Михов. За песента Сватбарска китка натиснете 5.
чашата. Добре сте дошли, сватбари, добре сте дошли на здраве. Младата бука хвърляше към всички моми букета, която хване букета, тя първа ще се обажи.
Аз благодаря за гостуването. И аз благодаря. Още нови песни ще очакваме за веселие. Да, работя, така че ще имаме чести срещи заедно. Не забравяйте да гласувате, уважаеми зрители, и да изберете вашата песен на седмицата. Теб ще сънувам цял живот до мен да вървиш. Скъстен тежък те дарувам и сърце на мен да дариш. Слънце крепи ти пеят крена пирина, хей, като момина градина. Механите вино леят, музика се чува, хей, празник е Пирин планина. Нека да гори в сърцата огънят на любовта, за да има мир на тази земя. Дай да му се